Сергей Петров обработва 14 000 декара земя, като над 1000 декара от тях с рапица. Фермерът ни заведе на едно от полетата си с маслодайната култура, където половината от общо 550 декара е засял с хибрида Меркурий на Еоралис. Сидбата е в първите дни на септември. И докато сееме полето, една част беше засята, заваля около 20 литра дъжд. След това, като го засяхме, цялото заваля още веднъж и успяхме и почвения препарат да подейства добре и всичко. Беше нормално есента за това поле. Сергей Петров е един от късметлиите именно заради добрите условия, които са позволили поникването на рапицата му. В момента полетата с маслодайната култура са в много добро състояние и фермерът е оптимист за реколтата. Според зърнопроизводителя за оцеляването на хибрида Меркурий и за доброто му презимуване, роля изиграва и неговата генетика. Самия хибрид е устойчив. През цялата зима нямахме снежна покривка хубава. Растенията се виждаха отчасти, обаче оцеля на тези ниски температури. Сергей Петров обаче не подценява и грижите за маслодайните си посеви. Трябва предсидбен тор подходящ. После тук на този поле имаме 2 пъти внесен азот пролетта и най-вече на доброто хранене и грижите против болести и неприятели. Имаме и второ пръскане против цветояци шушулков хоботник и фунгицид сме внесли втори път. Агрономът Севдалина Георгиева, която отблизо следи развитието на рапичните посеви в районите на Русе, Разград, Шумен и Търговище, сега е доволна да види, че френската генетика се е справила с предизвикателствата на нетипичната година за рапицата. Тук в района на Златна нива, в землището на Каспичан и на Плиска, имаме Меркурий, Сентурио, Алонсо, Бети. В другите райони същите хибриди преодоляха тежката зима, стресовите условия. Към днешна дата виждаме едно растение, което е от това поле успяло да заложи разклоненията съвсем в основата на стъблото. Централното стъбло е късо и всички шушулки са разположени на разклоненията. Така че първични разклонения, имаме вторични, третични разклонения. Оттам ще очакваме високия добив.